Това видео е за всички любопитни скитници в интернета. Днес ще се разходим по пътя на еволюцията през експозициите на Природно-научния музей в Пловдив. Има ли нещо като деволюция? Според мен хората оглупяват малко. Но преди да се потопим и да разкрием мистериите на древното минало... А мога ли да пипнем рибите или? Ами само по мой надзор, ако искаш пираните. Позволете ми да ви предупреда следващото. Това не е обичайната ви разходка из парка. Не, не, не. Нашата експозиция е оформена под формата на еволюционното развитие на организмите, като започва с минералите, безгръбначни... Безгръбначни. Аз познавам много, много, много безгръбначни. Виж какъв сладур. Скучно ли ти става? Всичко в природата ми прилича на полов орган. Питаш ли ме какво си мисля, като гледахме мидите? Дами и господа и всички по средата, това е мястото, където ще видите повече скелети, отколкото килера на семейство канибали. Не се страхувайте, приятели, единственото нещо, което ще ви ухапи тук е любопитството. Голям питон. Голям питон, да. Нали, да, но... Останете тук и не превъртайте нито един миг. Аз съм Мишо. И това е Природно-научния музей на Пловдив. Ще ми кажеш първо какво означава нука? Нука? Нука. Какво е природна наука? Какво е нука? Наука. Нугът на английски, реално като малките парченца са отдолетни. Аз малко се чудих сега. Природонаучен, значи това е музей, който изучава и опазва живата и неживата природа. Ами добре, а продавате ли сладолед? Музеят не се продава сладолед, в музея се продава знания, засилва се интерес към експозицията, към живата природа, към опазването на околната среда. Поздрави, зръмляни! Ние сме тук в Природонаучния музей и за съжаление не продава сладолед. Разочароващо, знам, но съм сигурен, че има и доста други неща, които може да научим тук, но едва ли. Сега малко се чувствам, сякаш съм отхапял много повече, отколкото мога да задъвча. Откъде очаквате да събера 4 милиарда години еволюция в едно YouTube клипче по дяволите? За да си представите таймлайна по-лесно, ако големия взрив е бил в София, нашата земя се е оформила едва ли преди Елин Белин, преди Вакарел се сблъскваме с друга планета и така се родила Луната. Истината е, че ние споделяме камъни с нашата Луна, както и на Луната има камъни от нашата Земя. И само 3 км по-късно първите знаци на микробиологичен живот. И точно като минаваме Ихтиман, динозаврите вече са завладяли планетата. Това продължава до почти стамбулийски. Специален шаут-аут към тях, щотва в момента им горим кокалите, but more on that later. Човешкият вид и двам се е появява на навлизането в Пловдив, а за да достигнем до тези 8000 години, с което градът ни са гордей, вече би трябвало да сме на пешеходно разстояние от самия музей, а индустриалните времена точно две крачки пред входната врата. Ако вместо да учите, предпочитате да зяпате тавана, планетариума на музея е точно мястото за вас. Тук може да свалите всичката информация директно през очите, ни ви трябва Wi-Fi. Това е Йордан, той работи тук и на пръв поглед почна да ме дразни, защото прекалено много си личи колко е по-умен от мен. Мога да разкажа малко за планетариума. Той е създаден сравнително скоро. Едно от най-големите му предимства е, че работи успоредно с обсерватории от цял свят, измежду които и европейската южна такава. Само да питам, ако извънземни посетят този планетариум, ще са очаровани ли или ще видят и ще кажат, че всичко тук е пропаганда? Направихме една обиколка и бях ужасен от безсрамния земноцентризъм. Е, сега обикаляме камъни. Всички ли са от нашата планета? Всички камъни са от космоса. Аз така казвам. Тоз пък за политик ще стане. От която Плутон е лишен като планета, мен ми е много тъпо.
понижаването му в планета Джудже всъщност не го изтрива от картата. Той си е там. Как би се почувствал, ако един ден България, казаха България, вече ще държава Джудже? О, не искам да навлизам много дълбоко в тая тема. Аз съм чувал, че тези камъни излъчват много позитивни вибрации. Кристалите са изключително ценни. А, конкретно да кажем, в твой телефон, с който разговаряме, има кристал. Може би тези камъни са завладяли нас. Крият много тайни наистина, страшно много информация, която всеки, който има желание, може да заповяда и да му разкажем повече за нея. Ами, пичове, обърнах камъка на мнението си. Няма по-хубава планета от нашата. Според вас, други планети имат ли такива красиви камъни, колкото нашата? Знаеш ли, не, ни ми отговаряйте, защото няма как да ме разубедиш. Въпреки комарите и чалгата, планета Земя е единственото място в целия космос, където пицата идва на доставка и растенията правят модно експозе всяка пролет. Като цяло, цветните растения се появяват действително след изчезването на динозавър. Чакай, аз чух ли правилно? Върни лентата. Цветните растения се появяват действително след изчезването на динозаврите. Това вие направаме и объркахте мозъка. Може би всички имаме нужда от ревю. Всичко е почнало от една вкиснала каша. Кой и дали някой или нещо я изготвил е въпрос на вечен дебат. Евентуално тези микроорганизми почнаха да формират групички, да изпълняват различни функции и да се размножават. И от време на време някой е объркал нещо и природата вика все тая, айди продължавайте. И по едно време всеки организъм взе да са ликави. Природата казаха, хайде да ви дам един гръбнак сега да балансирам малко. И така се появиха рибите, с които споделяме около 70% от нашото ДНК. Моята теория е, че тук се отклониха русалките, но никой не ми вярва. Дали да се спаси от хищници, или да яде, или просто да прави секс. Има много теории защо първото животно е стъпило на земята. Обаче, заглеждайки се сега в тази анимация, осъзнавам как всички сме просто едни топлокръвни гущери. Общо взето, не е ли така? Едни голи маймуни, които се мислим на по-важни от всички останали. А ние си мислим, че сме и най-новия вид, и най-висше, но, например, има видови корали, които са по-нови от еволюционна гледна точка. Докато съм сигурен, че коралите е съвсем завладяваща тема за вас, колкото и да искам да се потапиме в предисторията на морския живот, ние сме малко ограничени във времето и също в вниманието на нашите зрители. Имаме и сумати експонати да покрием днес. Природно-научния музей винаги ще е място, където ще... Какво се случва тук? Казаха ми, че няма да има деца. Казаха... За да отбегна анафилактичен шок, се мръднахме до там, където предположих, че децата няма да имат повод да се разпищят. Зала Ботаника. Тук научих, че гъбите всъщност не са растения, а интернета на почвата. И това, което виждаме като гъба, му е просто джендъра. Аз съм тук с Даниела и тя ще ми обясни какво означава символизма и начина, по което този символизъм повлиява върху еволюцията. Разбираш, както гъбите подпомагат на растенията да... Симбиоза. Нарича се симбиоза. Госпожо, аз съм чел 5 статии във Википедия преди да дойда. Знам за какво говоря, моли ти се. Като две или повече същества са в символизъм, те стават синоними. Окей, каката се оказа права. Термина е симбиоза, но според мен пак грешно описва ситуацията, защото става въпрос за ужасно много взаимоотношения, които да сформират една екосистема. Намираме се в гората. Това е една от най-интересните зали за нашите малки посетители, тъй като могат да видят различни видове. Екосистемата може да я представим като един голям купон, където всеки си носи някакво ястие. Ами това е хармонията, която така цари в природата. Ей, тая катерица прави там сделка с дървото и казва: йо, дърво, ако можеш да ми дадеш малко жълъчета, нали, аз ще изпускам малко ако. Дай ми на мен храна, аз ще дам тор. Нали, след това бухала идва и казва: аз имам по-добра сделка за вас, нали. Ще изям тая катерица. Всички тези животни си правят ини сделки помежду си. И това цялото нещо е една природна икономия, нали. Взаимодействието и симбиозата. В смисъл, всичко е взаимно свързано и на мен много ми харесва как вие тук го показвате това. Не е ли скучно? Те растения, ама...
А много ме вкарваш в биологията. Не мога. Правилният отговор е, че за любопитните скука няма. Под всеки един камък седи революционно откритие. Отново сме направили скок в времето и пространството и се намираме на долния етаж на Природно-научния музей. Сега с новия ми събеседник, Стефан. Вече съм разбрал, че динозаврите и хората не са живели едно и също време. Сега да вярвам ли също нещо на мамута или... Ами едно от последните проучвания доказаха, че много на север в един полуостров последните мамути, които са умрели, са били преди 2000 години. И какво е станало? Ние ли сме виновни, че мамута е изчезнал? Има различни теории. Една от теориите е прекомерния лов на човека, който го използвал освен за храна, използвал и костите, и кожата, за да си прави, нали, жилища, които на север все още се намират след дърпането на ледовете. Ах, знаех си, че този момент щеше да настъпи. Ето го мамута. Първият изчезнал вид поради човека. В този ред на мисли, като се разхождаме и гледам хората по улицата, ми става много ясно, че някои от нас наистина са били смесени с неандертали. Тогава има ли шанс мамутите да са се смесили с нас? Няма как да се смесят гените на мамута с човешките. Това са два коренно различни вида. Просто един... няма шанс. А това е интересно нещо, какво е? Това е кътен зъб на мамут. Може да се види колко добре е запазен. Това му е кътния зъб. Това са ръстите, с които е смил храната си. А какво са яли? Те са били растителноядни. А как е възможно да са били растителноядни, когато всичко тогава е било покрито с сняг? Тогава по това време са съществували степни съобщества, тревисти съобщества, заедно с иголистни гори. Защо не са ходили на зъболекар? Виж какво състоянието на това нещо. Имайки предвид, че тези части от зъби, които виждаме, все пак са на около 13 000-15 000 години, за това си състояние ми изглежда доста добре. Хайде да сменим мащаба малко сега и да разменим големите бивни с малките антени. Върнахме се да разгледаме малко буболечки и пипирули, както виждаме. И отново сме с шефа Огнян. Здравей! Здравейте! В момента се намираме в залата с безгръбначните и това, което е най-интересно в тази зала, се намира точно зад вас. Това е експозиция на най-големите насекоми в света. Това са най-големите дневни пепероди, най-големите нощни пепероди, най-големите бръмбари, най-големите водни кончета. Як! Ако мислите, че скакалец, колкото ръката ти е страшно, във времето на динозаврите имало е в пъти по-големи. Така е, размерите на животните тогава са били много по-различни, отколкото са в момента, включително и за членистоногите, за безгръбначните видове. Сякаш любимия ми ресторант почва да прави порциите, нали, по-малки, за да те измамят. А между другото, не бях закусил и по време на тази част на снимка вече бях много угладнял. Има ли тук някакви насекоми за ядене? Реално всички насекоми могат да бъдат включени в менюто. Макар вече не сме минали едва половината експозиция, до сега сме разбрали, че всичко в природата има значение. Че пиперурите опрашват, че скакалците и всичко е част от една огромна хранителна верига. Но, моля ви се, кажете ми, what the fuck is up с комарите? Какъв е смисълът на тези малки гадинки? Това са кръвосмучещите комари. Освен тях има огромно разнообразие от други видове комари, които не са кръвосмучещи. Нали, винаги трябва да има баланс. Какви са те некръвосмучещи комари, бе? Звучи ми малко като трезвен депутат. Ами кой да ти кажа, колкото и да са красиви те пеперуди тук. Част от тях могат да бъдат наблюдавани в нашата зала с живите пеперуди, която се намира на третия етаж, така че заповядайте там. What? Къде? На къде уча? Нагоре? Натам? Добре, айде. За тези от нас, които нямат ни времето, ни финансите да пътуват до тропиците, може да дойдете тук да си приструвате. Точно така, това е зала Тропик с истински тропически видове пеперуди. Много хубаво мирише още от сега. Може би вече усетихте така по-влажния климат, среда близка до естествената на тези видове. Това са нашите какъвиди, може да ги видите ето тук. Ох, чакай, че станах вирвода. Хранителните рецептори на тези насекоми се намират наистина в кръчетата, като по този начин... Това би било ужасно. Те разбират дали се намират върху цвете, растения, дали ще се насят, дали ще се хранят. Ако това бях аз нямаше такова никъде. Представи си метрото на какво щеше да... И причината защо беше важно да го знам това... Е, като си намажеш пръста с портокал, пипирудата ще дойде да кацни. Доста магиосно чувство, наистина. Това гаделичка малко. Перфектно и за Инстаграм.
Нали няма да са изака или да пишка върху мен? Ага, добре. Сега, ако си представим тази пеперуда с антенките надолу, може да видите как прилича на птицата сова. И по този начин тя използва така наречения процес на мимикрия и запазва своя живот, разпервайки крилца, плаши хищните птици, бличуги и гризачи, които се хранят с пеперуди. И аз поради същата причина съм с тези очила, Чедо. Виж колко умен изглеждам. А цялото това време се чудя дали това нещо може да вижда през окото на крилото си. За какво се мислят пеперудите? Наслаждават се на така или иначе краткия си живот. За колко дълго живеят тези? 2-3 седмици и техния живот. 2-3 седмици и техния живот. И сега... Като магиосно място, наистина. То пеперуди има не само насякъде тук, ама също и в стомаха ми изведнъж. Смятате ли, че другите бублечки им завиждат на пеперудите? Имаме жива експозиция в зала Терариум с паяци. А паяците ще ми дадат ли интервю? Може да ги разгледат. Окей, значи от третия етаж пеперуите тръгваме до подземния етаж при паяците. Хайде! Ако се чудите кои са от най-умните безгръбначни, тарантулите са покрай тях, не очаквайте да решават кръстословици, но са известни с това, че ги тренират за холивудски филми. Ами има хора, които с това се занимават, нали, просто тренират си до такава степен, че да са свикнали с хора, с движение, нали, да могат да си поставят някъде, да направят нещо, нали, да се движат по хората и така. Колко бихте ми взели, примерно, ако искам да взема един такъв пайк от найем? Нашите специално не сме ги обучавали, те си в експозицията на музея, където се използват, нали, с образователни цели да показваме и на деца, на студенти и на нашите посетители различното биоразнообразие. Това е между нас, може да... Ще махам микрофона. Кажи. Аз им подсказах идеята дали ще взема, това е друг въпрос. Просто ми звучи като добра далавера. Имам 100 идеи какво мога да направя с такъв вид жив реквизит. Това е един вид амблипигия, се нарича. Може би голяма част от филмите за ужаси са заимствали от поведението на това животно. То е пещеролюбиво. Хапи ли? Къде се намира това нещо? Кои пещери? В България ли? В България не. В България не се намира такива пещери в... Колкото и да звучи странно, мога ли да го помириш? Ниши на почва. Ами да, то обича влагата, в влажни почви живее, защото и в пещерите има почти 100% влага. А това нещо тук плете ли пайжина или не? Не, това не плете пайжина, но ето вижте, вау! Тарантулите плетат едни страхотни пайжини, с които използват, нали, за когато мине дадената им плячка, тя се заплита, усещат вибрациите, отиват и си я хапват, използват ги като капани. И като капка летен дъжд от небето към земята, хайде да се вмурнем пак във водата. Направо във влизането на подземието на природонаучния музей сме посрещнати от аквариума. Аз сега се намирам зад кулистите с Християнчо. Кажи здрасти. Здрасти, да го поправя колегата. Християна е моето име. Уредни съм в музея. Това, което направихме в момента, пуснахме една много интересна рибка. Нарича се сляпа пещерна мексиканска риба, тъй като... Тя що ме сляпа, как ще оцелее? Ами има си своите сетива, както ние. Мога ли да пипнем рибките или... Ами само под мой надзор, ако искаш пираните. А те пирани с какво ги храните? С сафрит най-често. Изчистен, пускаме и те си го разкъсват. Но не е като филмите, ако си потупа ръката, останам без ръка. Шигувам с децата и приемам, останах без пръст. Знам, че не съм само аз, но понякога имам чувството, че да зяпаш риби е по-интересно, отколкото да гледаш телевизия. Затова ще остава още малко кадри да вървят така на риби, но аз имам толкова много и ще ме яд, ако не ги ползвам, така че... Ай, сега още малко. Тая рибка е интересна. Айде малко диалог сега. Кои от тук в експозицията, тази експозиция, са най-капризните, според тебе? За гледане, да. Всяко едно животинче си иска своето. Няма как да не създадеш някакви специфични условия. За мен не мога да кажа, тази риба е обичам повече от друга, еднакво обичам всички. Почна малко да ми става емоционално. Преди да дойда тук си мислех, че рибите бяха горе-долу глупави и че нищо не се случва в мозъка, но сега виждам, че всички си имат собствен характер, собствен начин на мислене, така ли? Абсолютно, даже една от най-интелигентните риби в момента не мога да видим, тъй като е скрита. Защото е интелигентна. Добре, това беше добро. Мисълта ми е, че
пускат електрически импулс, виждат света като нео от матрицата, реално погледнато, и по този начин мозъка им разчита, това е храна, това е камък, това е хищник. И от какво най-много си научил от тези риби? Златните рибки горе се намират, сбъдна мечтата, че се срещнах с теб. Тук трябваше да спрем камерата, защото направо се разплаках. Ние с рибите имаме един общ братовчет, родено във водата и идентифицирало като земно животно, решило, че може да диша и на двете места, и за нещастието на консервативните ни политици, някои от тях си сменят пола няколко пъти в живота. И на саламандрите, ако ме отрежеш опашката, нова ще порасне, така че любимото ми нещо за амфибиите е това, че показват как в природата няма ясни правила. Това зад мен не е лаборатория на водоалхимист, нито съм в мазето на родопска баба с експериментални троши. Това е... по-скоро ти ще ми обясниш. Аз? Да. Ами, може да видим видва, които дори са мутирали с двойни опашки и като цяло има голямо разнообразие, както на змии, така и на жаби. Наистина ли е, че влечугите са все още на власт? Примерно Джордж Сорос, Хилари Клинтон, Доналд Трамп. Ами, не съм запознат в подробности, както споделих. Освен, че съм срамежлив пред камера и не съм експерт в тази област. Значи какво, харесвам, че го признаваш. Всички в коментарите ще се изявят като експерти във всяка област. Имаме живи екземпляри, които може да видим долу. Там ще ни посрещне Хектор с неговата си усмивка от много-много зъби. Здрасти, Хектор! Хектор Крокодила може да е най-голямата атракция на този музей. И така, скучно ли ти става? Но преди да стигнем до него, нека да разгледаме някои от неговите съквартиранти. Като тази змия, например, пълен мърляч, люспи са навсякъде, но май за съжаление всички змии са така. Само да те питам, това зоопарк ли е или е музей? Това е живата експозиция на Природонаучен музей Пловдив. Тая змия малко ми прилича на бивша колешка. Мислите, че се шегувам? Това е бирмански питон, женска е, около 5 метра е дълга и е на 23 години. Изведнъж се сетих къде съм работил с такъв питон, когато снимах този рекламен клип за марката ми Гащи, Бумбук. Така че голям питон. Голям питон, да. Нали, да, да. Купете си някой чифт, за да подкрепите мой контент. Нали, разбрахме вече, че тези са студенокръвни животни. Това какво означава студенокръвни? В смисъл, кокодилна чанта ли трябва да ги държате те влечугите? Студенокръвните, те си регулират телесната температура от външната среда. Затова навсякъде има сложено термогрейки и лампи, с които си регулират телесната температура. Какъв е смисъл да си студенокръвен? При неблагоприятни условия те изпадат, нали, в летаргия и могат да прекарат месеци, докато при бозайниците трябва да се борят, нали, с студа и да се хранят или да се топли тялото. Ами той е останал от времето на динозаврите, както и костинурките и гущерите. Те се приспособяват към новите условия на живот и продължават и до днес да живеят. Ей, той е кафе, но той е много грозен. Това е аржентинското тегу, вид гущер. Той е спокоен като куче. Когато си нахрани, когато е гладен и малко отива, нали, да бързо на храната, когато капне, става като куче, може да се пипа, да се гали, да се разкоса, да и с каишка буквално. И аз съм така. Едва ли ще искам такова нещо за домашен любимец. Дори у нези породи голите котки са ми прекалено фрики шит. Но щом съм тук, все пак да питам. Може да го подържа? Личу го. Да. Was that awkward? That was a little awkward. Okay, just checking. Да идем в другата зала и ще ви извадя едно. Окей, сега се чудя дали ще съжалявам. И така, тук сега виждаме, че това е живо. Ромео, царевичен смок, един от любимците на голяма част от посетителите. Обича да се катери, научили сме го да влиза под жбовите и да избира по 50 и по 20 лева, не по-малко. Няма агресия в него, въобще не е агресивен. Да, изглежда като наистина душичка. Обича да се гушка, да се гали, да си пипа. Навива се, защото той няма ръчички, с които да се хвани.
а използва нали тялото си да се лови, за да има опор. Стефан ме успокои, че там няма нито една отровна, макар някои доста приличат. Тя е красива кралската змия, прилича като окраска на вид отровна змия и много често я бъркат. Така е в природата, фолкс, на който му мине номера, той оцелява. А тя е много силна така да се държи нагоре, то е това чисто мускул го усещам, наистина. Всичко е мускул. Да. А яли ли сте змия? Въпрос на мариноване, на приготвяне, азиатците доста си ги консумират, по-скоро има вкус на пилешко. А наистина трябваше да си взема една баница по път или нещо. Няма как да минем по пътя на еволюцията, без да говорим за костенурките. Това са индийски звездни костенурки. От името си говоря, че идват от Индия. Екзотични са за нас, сухоземен вид, който обича по-висока температура. Представям си да е странно да си костенурка, защото нали, сякаш се облечал къщата, смисъл никой не може да си смени. Костенурките нагледат ли към охловите, примерно, и им завиждат и викат, как така ти можеш да си смениш чурупката, а що не аз? Това им приспособление ги е запазило от времето на динозаврите до сега, последните 250 милиона години. Припазва ги, съхранява ги и... Имайки предвид, че някои сухоземни костенурки могат да достигнат и възраст до 300 години. 300 години в един и същ каскет? Tough call. Главите малко ми приличат на... Спок, всичко в природата ми прилича на полов орган. Питаш ли ме какво си мисля, като гледахме мидите? Айде да видим малко с водните костенурки, как оцеляват. Аз бих се чувствал много прецакан, както и китовете и водните бозайници. Нали, половината време прекарват в пространство, в което не могат дори да си поемат въздух. Те си изкарват доста време под вода, излизат съответно на сушата, използват слънчевите лъчи да се топлят. Трионикса, китайската кожеста костенурка, тя е един много интересен вид костенурка. Изглежда малко като прасенце. Обаче хищно, като лъвче. А пръста, ако си сложа пръста, ще му хапи ли? О, да, задължително. Добре, значи много гадно, ако би примерно го сложиш това в някакво джакузи. Ами някой ще си го отнесе. Чурупката не е твърда, а тя е като... Тя си е кожа, дебела кожа. Хектор опитва да лапни оператора. Явно нетърпелив за своя ред, хайде да говорим за звездата на живата експозиция на Природно-научния музей в Пловдив. Крокодила Хектор! Да, това е нилски крокодил Хектор, на 24 години прави тази година. Имайки предвид, че живее до 70-80 години, точно в малко след тинейджерската си възраст. Искам да го гушна. Виж какъв сладър. Ами в момента е гладен, реагира на движение и в момента не дебне. Много хареса сценарият и може би най-вероятно иска да го изяде. Не знам дали ще му хареса. Малко е посно, трябва да съм честен. Той ми познава по физиономия, познава ми с колегите, познава и посетителите. Аз го храня. В летния период яде до 3 кг на хранене месо през седмица горе-долу, на седмица до 10 дни. Искаш да кажеш, че той ни яде всеки ден? Значи някои учени казват, че могат да ни ядат и една година. Ами да, за да оцелееш 250 милиона години. А може ли като конет, като магаре да направиш смес? Алигатор и крокодил, могат ли да се умешват? Те си различни видове. Американците умешват всичко. Аз и Хектор имаме нещо общо в момента и това, че двамата доста сме огладняли, така че айде да тръгнем на горния етаж при птиците, май Огнян мачака там. И не бива да се подвеждаме, че крокодила е наследника на динозаврите. Talk about shrinkflation. Най-директният наследник на Tyrannosaurus Rex са видовете като тези тук връбчета. Мили дами и господа и всички по средата, отново сме разочаровани, защото нито един от тези птици тук е за ядене, както разбирам. Тук хората могат да видят една палитра от нашата орнитофауна. Пилатес от орнито какво? Това са дивата на орнитофауна, която се среща в България. В залата можем да видим близо 260 вида, които се срещат в България. Коя ви е любимата патка? Всички птици в тази зала са ми еднакво любими. Ако искаш, можеш да излезем от стаята и можеш да ни кажеш истината, защото може да се чуват. И ако не искаш никой да обидиш тук. Не, нямам приоритет. Сигурно ли? Лебеда? Не. А лебеда всъщност не е патка? Патка, говорите за патиците. Патицово. Тук виждам много различни патки.
Някои имат по-широко разпространение, срещат се само в планините, други са разпространени навсякъде. Малка част от тях се среща в Пловдив. Добре, за тези, които се срещат в града, за да съм подготвен, като ги видя над мен. Са имали някакви връбчета, които повече якат от други? Ами, не знам дали има такава статистика. Чисто логически, по-големите трябва да произвеждат повече. Слава Богу, повечето видове, които се виждат в тази зала, все още могат да бъдат наблюдавани в нашата фауна. Сега наистина има видове като дроплата, голямата дропла, която в момента се води, изчезнал вид за страната. Ами, като му дадеш име като дропла, много ясно, че се изчезни. Звучи като обида. Примерно, виж тая каква е дропла. Или дроплю за момче. Къде са прилипите? Прилипите не са птици, те са бозайници. А как той на мен ще ми обяснява, че прилипите не са птици? Те нали имат крила, нали летат? Може да ги видите в другата ни витрина. Имаме летящи жаби, летящи гекони, летящи риби, летящи катерици. Идеята, че нещо друго може да лети, особено змия или жаба, макар да... Повечето животни, които сме представили в тази витрина, могат да летят, но летят трябва да го сложим в кавички, защото по-голямата част от тях планират. Планират? Какво планират? Те го правят с цел да избягат от хищниците. Планират до дърветата или до скали, които се намират в близост. Защото се чудих, смисъл, защо гравитацията не работи върху тях, нали? Напротив, работи. Те планират, като гравитацията си ги привлича съответно. Сега вече съвсем се обърках. Опитват се да ми обяснят всичко с физика и биология. А истината защо нещата се случват в природата е в пъти по-проста. Магия! Време е да говорим за най-близките роднини в животинското царство и това са бозайници. Те споделят повече от 99% от нашото ДНК, както и основни характеристики като косми и цици. И моите впечатления от тази стая от бозайниците наистина е просто вау. Вау! Евола! Много добре сте се справили, само имам един въпрос. Как успявате да накарате всички тези животни да седат толкова мирни? Те са препарирани. В смисъл, като плюшни играчки? Да, нещо такова. Като изглежда доста истински да са плюшни играчки. Да, те са истински. Всички животни са истински. Оле Боже, лошо ми стана. Изведнъж видях отсреща бащата на Симба, майката на Бамби, баба Меца, Кумчо Вълчо, Кума Лиса, Тони the Tiger, Peppa Pig. Okay, I'm just making things up. Всичката тази смърт в една зала ме накара да си мисля за Red Rum, Red Rum, Red Rum. Цял ден снимам All Work and No Play Makes Misho a Dull Boy. Кой от вас ще се роди следващата пандемия? Като сърнишката шарка, или катерическата краста, или whatever this is. И сега една важна част, и те, което не е за пренабрегване, в подземието на музея, експозиция Микросвят. Ще помогна да сложим една маска, че... Чакай. Нищо, че сега ги изваждам от задния джоб и не знам колко време са били там. Аз си донесах лупата. Да, но в случая, тъй като всичко може да го видим, това е нашия... Не го пипай! Обясниха ми много подробно как са направили тези бактерии и вируси да са толкова големи. Специална технология, за която трябва да дойдете да откриете как работи. Последната експозиция, която ще ви покажа днес, е доста биполярна, така да кажем. Ето ви зала Полюси. Само аз ли мисля, че е странно, че пингвини и бяла мечка са в една и съща витрина? Всички, които сме чели поне една книга в живота си, знаем, че те съществуват на две различни полюси. Защо подвеждате хората? Искаме да ги провокираме. Да си призная, тази зала провокира в мен дълбоки мисли за бъдещето ни на тази планета, защото ми седи леко като реквиум на това, което планетата беше, преди да се намесим ние в цялата работа. Динозаврите не са могли да предвидят метеороита, което ги доведе до техния край. Ние обаче... Ох, ами какво да ви кажа, нямам шега за това, не е смешно.
Но може би, като се замислиш, проблемите на света могат да са толкова комплексни, но съм абсолютно сигурен, че решенията са засрамяващо прости. Климатична криза? Ха! Да плашиш българин от криза и сякаш да плашиш куче с кренвирш. Трябва да се замислим повече и да учим повече. Bring it on, baby! И ето ви, хора, пътувахме през цялата история на нашата планета, от най-величествени животни до не толкова величествени микроби. Посмяхме се, научихме нещо и вероятно се объркахме още по пътя. Но хей, не е ли това целта на изследването на мисията на живота? Така че до следващия път продължавайте да разпитвате, дори и най-странните създания си имат свой чар. И наистина благодаря на Природно-научния музей в Пловдив за това, че ми потърпяха всичките щуроти. Това място трябва да се посети задължително няколко пъти в годината. Около всеки ъгъл има все нещо да научиш, дори и за деца над пенсионерска възраст. Това е всичко от мен за сега. Последвайте!